Какво става, хора? Аз съм Роби, добре сте дошли в моя канал. Тук аз правя битове, следя развитието си на музикант, качвам влогове, така че ако ви е интересно как се прави музика, абонирайте се за моя канал, за да научите повече информация за това. Днес ще правим Travis Scott Type Beat. И защо? Travis Scott, който не знае, е много популярен трап изпълнител от Съединените щати. Той стана известен в последните години, като избухна доста с албума си Astro World. Супер много ме кефи този албум и наскоро преди няколко дена изкара песен, която се казва Highest in the Room. Много яко парче. Та реших, понеже го харесвам като изпълнител, да направя някакъв бит, който би му допаднал. Надали някога ще стигне до него, но нека видим какво ще се получи сега. Аре! Така, как си представям аз един Travis Scott Type Beat? Понеже мога да свира на китара, си представям някаква разложена китарка, която после ще сложим Half Time. И ще стане много депресирано такова садното. Нека опитаме нещо. Ще пусна метронома на 140 BPM, 140 бита в секунда. Ще звучи така. Да, нещо е такова, сега ще го запиша. Записах китарката, звучи е така. И понеже се усещат леки ритмични неточности, знам, че в трап музиката това не е много добре да съществува. Ще хвана този семпл, който изсвирих, и ще го квантайзна да бъде точно на грида. Т.е. да бъде супер ритмично. И в Ableton това става супер лесно. Просто селектираш целия семпл, даваш десен бутон, квантайз и му даваш ОК. Сменям на комплекс. Не знам дали усещате, но сега е супер много по-ритмично. Просто няма как. В смисъл, възможно е, но с човешката ръка не може да бъде компютъризирано ритмично. Затова го правя през програмата. Може би има някакви професионални музиканти, които ще го изсвирят точно и на грида, но аз не мога, затова го правя през програмата. Що не, като може. И сега да изсвирим някаква по-висока мелодийка. Добре, записахме китарките. Две китарни мелодии, които сега ще сложим ефекти върху тях. Забелязвам, че в на Travis Scott битовете се слага един такъв винил ефект. Ще сложа нещо подобно. Има един плагин, казва се RC20, който дава много яко ретро звучене. Супер, сега ще сложим и някакъв ревърб. Ще използвам стоковия ревърб на Ableton за тая цел. О, ревърб и на тая китарка. Сложих и малко EQ и сега звучат двете и така. А сега ще запишем един шейкър. Набързо ще го запиша, обаче ще спра колоните, защото звука ще влиза в микрофона, аз искам да запиша само шейкъра. Затова ще слушам на слушалките. Thank you.
Сега ще транспонирам шейкъра с 8 полутона надолу, даже 10. И сега да сложим някакви барабани. Време, а? Първо някакви хай-хетчета. И сега много лесно в Ableton, когато избереш звука хай-хет, можеш да си нарисуваш някакви хай-хетчета. Това ми харесва за сега. Просто ще го хвана, ще го дубликирам и става е това. Сега клап или снеър на трето време. Чик, чик, чик. И понеже искам клапа да дъни супер ноу, ще му сложа един снеър отгоре. Ще звучи ето така. Така е без снеъра. Така е с... В принцип не е много удачно да се комбинират два звука, но в този случай, ако са в различни частотни регистри, е много удачно според мен, защото звука става по-тлъст и по-як. Добре, сега да сложим някакъв кик. И сега най-важното за Travis Scott битовете 808. Някакъв дисторнат дълъг 808 трябва да намерим. Добре, спрях се на този 808 патърн. Ето как звучи с барабаните. Старите мелодии. Мисля, че стана мега яко. И сега доста широко използвам похват в трап битовете е да използваме един плагин, който се казва Half Time на китарката. И ще го сложиме в интрото, за да прозвучи нещо ей такова, по този начин. Но да не ви издавам, нека сега го аранжирам, миксирам и ви го пусна точно сега. Ето това е бита, който направих днес. Thank you.
Е, какво става, хора, изкефи ли ви този бит? Според мен се получи нещо много сполучливо в Ableton. Аз съм доволен от себе си и ми хрумна мега яката идея в момента да дам този бит безплатно на един от вас. Нека който иска този бит безплатно, било то рапър, ако ти си рапър или битмейкър или продуцент или просто искаш да използваш тази музика някъде, можеш да я получиш безплатно, ако напишеш коментар под това видео, който е искам този бит. Просто напиши коментар искам този бит. След една седмица аз ще събера всички коментари, които сте написали, ще ги разбъркам и ще избера един печеливш и ще му изпратя безплатно стемовете, пистите, както искате ги наричате, на този бит, за да може да си направите парче или да използвате музиката където си пожелаете. Надявам се да има коментари, за да изпратя този бит на някого, не просто да си седи на моя лаптоп. Ако ви харесват нещата, които правя, не забравяйте да се абонирате за моя канал, да дадете лайк на това видео, защото така помагате на канала ми да се развива и мотивирате мен да правя още такива видеа. Благодаря ви, че гледахте и до скоро. Чао!